Здравейте! Сега ще ви покажа един от начините за регулация на ензимите. Нарича се обратима ковалентна модификация. Първоначално ще започна с това, че ензимите, някои ензими, могат да бъдат регулирани по този начин, като пример ще започнем с ензима гликоген синтаза. Гликоген синтаза. Ензим, който е основен регулаторен ензим от синтеза на гликоген. Този ензим съществува в две форми. Едната му форма се казва дефосфоформа. А другата форма на ензимът, гликоген синтаза, е фосфоформа. Фосфоформа. Превръщането на дефосфоформата в фосфоформа става с помощта на ензими, наречени кинази. Кинази. Киназа е ензим, който фосфорилира с участието на АТФ, който се превръща в АДФ. Общото име е протеин кинази. Обратният процес на дефосфорилирането, т.е. премахването на този фосфат, става с ензими, които се наричат фосфатази или протеин фосфатази. Фосфатаза. Това става с помощта на вода, която влиза, а фосфата се отделя. Коя е активната форма на ензима? Това е важно да знаем. Коя е активна и коя не е активна форма? Активната форма на гликоген синтазата е дефосфоформата. Активна. А тази фосфоформата е неактивна. Активната форма е тази, която извършва, която катализира реакцията от глюкоза да се получи гликоген. В най-общ вид, не точно участват доста ензими, но най-общо глюкозата трябва да стане гликоген. Като тук е много важно да знаем мястото на инсулина къде е. Тоест, към тази схема трябва да се добави вече хормонална регулация. Ние ако знаем какво прави инсулина, ще знаем и какво правят всички останали хормони, които се наричат контраинсуларни. Мястото на инсулина в тази схема е ето точно тук отдолу. Инсулинът активира фосфатазите в реакциите. Фосфатазите се активират. Следователно, инсулина прави така, че благодарение на фосфатазата, неактивната фосфоформа се превръща в активна дефосфоформа. Следователно, след като инсулин активират фосфатазите, значи киназите се активират от адреналин, глюкагон и така нататък. Можем и тях да напишем, но какъв ще бъде извода? Ще бъде извода, че всички хормони, които активират киназите, превръщат гликоген синтазата в неактивна форма. По друг начин зададен въпросът ще бъде: какво активира инсулинът? Инсулина, освен че активира фосфатазата, той всъщност активира синтеза на гликоген. А какво ще активират контраинсуларните хормони, адреналин и глюкагон? Те инхибират синтеза на гликоген. По подобен начин може да се разглежда и други, ензими, които са активни в фосфоформа. Много лесно се получава, само като се изтрие името на ензима, вместо гликоген синтаза, сега ще напиша гликоген фосфорилаза. Фосфорилаза. Тук също гликоген фосфорилаза. Фосфорилаза. Така. Какво друго няма да бъде нужно и трябва да бъде изтрито? Ами, активната форма не е тази. Така че това ще бъде изтрито. Какво друго? Няма да е тази реакцията, разбира се, защото гликоген фосфорилазата извършва друга реакция, а тя е разграждане на гликоген. И така, тъй като аз ви показвам реакция, която е синтеза на гликоген и друга, противоположната, която е разграждане на гликоген, съвсем естествено е, тъй като това са контрапроцеси, следователно този ензим при разграждането ще бъде активен в обратната форма, не дефосфо, както беше при гликоген синтазата, а фосфоформа. Всичко останало ще бъде същото. Киназата отново е същата, фосфатазата е същата, инсулина пак, той винаги си активира фосфатазите. Само че вече активната форма е фосфоформата.
И тя е тази, която разгражда гликогена, всъщност до глюкоза, не точно глюкоза, глюкоза е едно фосфат, всъщност е по-точното. А тази форма е неактивна. Неактивна. Сега, как ще обясним хормоналната регулация? Какво прави инсулина на този ензим? Ами, тъй като инсулин активира фосфатазите, значи той превръща активната в неактивна. Извод. Инсулинът инхибира разграждането на гликогена. Кой го активира? Ами контраинсуларните хормони, като адреналин, глюкагон, тъй като те активират киназите, следователно от неактивна, гликогенфосфорилазата ще стане активна. Следователно, те активирайки нея да стане активна, те активират процеса на разграждане на гликоген до глюкоза 1-фосфат, който после ще стане с други ензими 6-фосфат, след това ще стане глюкоза, следователно те, чрез този процес на разграждане на гликогена, ще повишат глюкозата в кръвта. Това беше обяснението на обратимата ковалентна модификация с два примера.